Всеки един човек е потенциален разпространител на заразата. Това важи и за движението на домашни животни, което не е безопасно заради откритите огнища в Плевенско. Разпространението не може да бъде спряно. Единствения вариант е, ако в домашните условия не се отглеждат прасета. И нека всички да са наясно, че по-добре в следващите 2 години да не правят опити да отглеждат в домашни условия свине, отколкото в следващите 10 години изобщо да няма такава възможност. Областният управител апелира гражданите да подходят отговорно към темата, защото заразата е вече факт, а необходимите действия вече са закъснели. Към настоящия момент на територията на област Русе няма огнища на африканска чума, но от двете страни, както и посока Силистра, така и към Плевен, вече огнищата са факт и въпреки мерките, които вече година и половина предприемаме за ограничаване на влизането на заразата, може би всеки един момент тя ще стигне и нашата област. Категорично, ако не бъдат премахнати всички отглеждани в домашните условия прасета и да бъде намалена драстично популацията на дивите прасета, ако това не случи, няма вариант да бъде спряна африканската чума да се разпространи. Проблем има и при хората, които се занимават с дърводобив, габарство, билкарство и събиране на труфели. Те могат да разпространят болестта неволно, а последствията да бъдат необратими. Питам аз вас, ако стане нещо тук и влезе вируса на тези 35 000 животни, какво ще правим? Значи говорим за една катастрофална картина, за едни катастрофални последици, икономически, биологически, във всякакъв един аспект. Частните стопани, които до 20 юли не спазят законовите наредби, ще бъдат санкционирани, а прасетата им ще бъдат умъртвени принудително.